Здравейте, драги инвеститори и зрители на InvestPro Dynamic Alpha. Аз съм Мирослав Запорожанов и в това видео ще направим апдейт на резултатите на инвестиционния инструмент за юли. Тази година, както и в предните апдейти, ще бъдем в три точки: какви са резултатите за юли, какъв е пазарния контекст и ще ви покажа и портфолиото, което е текущо към вчерашна дата. Какви са резултатите? Относително нулеви миналия месец от гледна точка на ръст. Миналия месец беше много интересен месец, ще поговорим за него след малко. Имаме малък ръст в активите под управление, но като цяло нулев месец за моделите и за инструмента. Какъв беше пазарния контекст? В края на юни споделихме с вас, че сме намалили експозицията в самото портфолио, тъй като имахме сигнали от нашите модели, че започва някаква консолидация и че моментума угасва. Това продължи до края на юли, когато видяхме едни спадове, породени от възобновяващия конфликт в Хормуз, от очаквания за по-високи лихви при първата среща при новото председателство на Федералния резерв при Кевин Уорш и една разпродажба, която бе така нормална след един много силен период в технологичния сектор, която доведе до едномесечно дъно на пазара. Общо взето ние бяхме намалили и допълнително портфейла от към риск, след като падаше пазара, тъй като търгувайки се съвсем близо до долния рейндж на тази консолидация от последните няколко месеца, това, което стана ясно е, че пазара просто изненада в обратната посока. Изведнъж се отпушиха и се премахнаха лихвените, очакванията за лихвените повишения. Изведнъж стана много позитивно бъдещето за Хормузския проток, за сключването на сделка, рекордни печалби на големи технологични компании. Това съвпадна с тази седмица конкретна. И тези много къси позиции, които бяха отворени, очаквайки, че всичко това ще бъде, или поне не всичко ще бъде в тежест на пазара, трябваше да се затворят и видяхме в рамките на 4 дена от едномесечно дъно на пазара до нови върхове, т.е. пробихме старите исторически върхове и то много агресивно, с голям обем, с голям пазарна дълбочина, но си струва да отбележим, че в една огромна степен последните месеци, това, което съвпада в момента с стартирането на инвестиционния продукт на InvestPro Dynamic Alpha от началото на март, виждате на екрана по-долната графика е Nasdaq 100 без технологията, т.е. без технологичните компании, че имаме спад от началото на март. При S&P е подобна графиката. Общо след това идва да каже, че силна концентрация на ръстовете в технологичните компании, шепа технологични компании, и когато ние имаме диверсифициран подход, който залага на различен тип модели, различен тип активи, и в този момент, когато пазара е силно концентриран, аз го бях споделил и предния път, това има цена, т.е. цената е по-ниска доходност и изпускане на някаква част от тези ръстове, които индексите реализират. Така че това е обективното обстоятелство, което не трябва да пренебрегваме, когато мериме резултатите, дали нещо е успешно или не, т.е. трябва ни контекст винаги. В противен случай всичко това, което мерим, е много субективно.
Това е видно и още от рекордните вкарвания на нови пари в технологичните ETF-и, т.е. все повече и повече се концентрира последните месеци пазара в тая шепа компании и останалите или биваха разпродавани или пренебрегвани, така че това е причината по-широкия пазар да се затруднява. На тази графика може да видите, това е дълбочината на пазара, така наречения market breadth, или образно казано каква част от пазара расте и се представя добре като процент, не е само индексът, тъй като индексите са претеглени на база на пазарна капитализация и практически не дават пълната картина на какво се случва с целия пазар, тъй като няколко компании, които са по-големи по тежест в самия индекс, могат да дърпат индекса. Последния месец се наблюдава така една положителна тенденция. Повече компании са в положителна територия, т.е. в положителен бичи тренд, близо 70%. Това е червената линия на графиката, а пък така над близо 60% са компаниите, които са в така силен скорошен тренд, което говори за така набиране на инерция, на моментум. Така че това говори всъщност и, че не е вече само в шепа компании, т.е. разпростира се малко по-широко този ръст и тези очаквания за ръстове, което е положително генерално и здравословно за самите пазари. В момента, въпреки че се подобрява и цената, имаме нови върхове, подобрява се и пазарната дълбочина, все още има невярващи инвеститори, те са по-голямата част от инвеститорите на пазара. Така популярното изследване сред Асоциацията на инвеститорите в САЩ, която прави замерване всяка седмица, от 6 август показва, че все още доминантния процент инвеститори очакват, че пазарите ще падат, въпреки че има повишение на оптимизма. Все още има доста неутрални и горе-долу с разпределение по една трета, с лек превес на негативните мечките, така да го наречем. Което всъщност често е показател, че пазар има още крака да продължи напред, защото често след нови върхове има скептицизъм, има липса на вяра, съмнение, че това може да бъде фалшив, че пазар може да обърне и така нататък. Да, това винаги е възможност, винаги можем да видим и разпродажа от тук насетне, но по-често това, което се случва е, че пазара продължава напред след подобен тип нови върхове, чисто статистически, т.е. ръстовете кластерират, струпват се след нови върхове, обикновено има продължаване в следващите 30 дни, виждате средната доходност за следващите 30 дни е над 2%, което е така доста важно, тъй като ни дава някаква положително очакване за това какво може да се случи следващия месец. Разбира се, няма гаранции, че ще се случи, но ние търгуваме с статистиката и с това да имаме положително очакване. За това към момента текущия портфейл от вчера, тъй като съвсем скоро дадоха сигнал, след новите върхове моделите се събуждат, дават сигнал, че това, което пазара прави като нови исторически върхове, всъщност е положително и ние заемаме рискова експозиция. Това, което ви бях споделил в предните видеа, че
намаляваме на базата на експозицията края на юни, на базата на това, което е към тогавашния момент, и сега увеличаваме на базата на текущия момент, на базата на текущите статистики. В момента сме така 90%, почти 90% инвестирани в пазара. По-голямата част са в най-големите компании, които са на американския пазар, с ETF SCHG и технологичния сектор, както и имаме така инвестиция в ETF, свързан с Momentum акциите. Малка част имаме и отделна експозиция към Nasdaq 100 ETF-а, така че имаме експозиция в момента към това, което е силно, към това, което се представя добре. Така че ако пазара продължи да се представя добре и технологичен сектор продължи да се представя добре, ние ще бъдем бенефициенти на тези ръстове. Отделно имаме и международни акции извън САЩ, имаме и акции за суровини и защита от инфлация, които са през 2 ETF-а, които в последните дни дават доста добри резултати. Така че имаме в момента доста широко портфолио, което е ориентирано около очакването за продължаване на ръстовете и на тренда, но всичко може да се случи. Разбира се, имаме винаги около 10-15% кешов ресурс, който седи в паричния инструмент Xeon, и една немалка част от портфолиото е хеджирано от към валутна експозиция, от към поевтиняване на долара, тъй като последния месец щеше да бъде положителен всъщност за от моделите, но всъщност и това, че не бяхме напълно хеджирани от долара, който поевтиня последния месец, всъщност доведе до относителни обезценки на портфолиото, което имахме. Така че това е съвсем накратко. В момента сме с добра рискова експозиция, не е възможно най-рисковата. Съвсем скоро може да се включи и възможно най-рисковата експозиция и да се допълни с злато, тъй като златните модели, които общо взето търгуваме, те са близко до това да дадат сигнали. Така че в момента оставаме активни и в тренда, защото това е нашата основна цел, да реагираме по най-ефективния начин на промените в пазара, а не да се опитваме да го прогнозираме. Така че през това останало време да запазиме капитала. Миналия месец това, което успяхме да направим в тези негативни дни, успяхме да запазиме капитала и да не позволиме спад от няколко процента, каквито имаше и при S&P, и при Nasdaq, така че това успешно успяхме да направим миналия месец и сега се надяваме, че ще продължи статистиката да бъде в наша полза. На екрана виждате и QR кодове за самите линкове към цената на Invest Dynamic Alpha на борсата в Штутгарт и към Viber комуникационния канал, където тези видеа биват публикувани с линки, където обновяваме всъщност част от тази информация и даваме в реално време кога имаме рискова експозиция, увеличаване или намаляване. Така че следете ни и ще се радвам да питате повече въпроси за това как управляваме парите ви. А пък ако все още не сте инвеститор, ви приветствам да прочетете цялата концепция на сайта ни fund.investpro.bg. Благодаря ви от мен, желая ви хубав ден и едно спокойно лято. Чао!